И примерно, евентуално да кажем някой от нас, примерно, аз предложа на някакви кодове, от които той се възползва. Как хората печелят след мен и преди мен? Кои хора и как се генерира целият процент? Кой колко печели? Защото няма как да е логично всеки да печели поравно, предполагам. Нали? Така е. Значи в тая връзка ще ти изпратя едно видео, което е стъпка по стъпка, всеки един паричен поток разяснен как става точно. За да не губим сега време, има го обяснено точно от този човек, който успя да стигне 1 милион на месец. Едуин Хейнс. Той идва тук в Лондон 2-3 пъти вече, се виждахме. Ще ти стане пределно ясно. Се вика всички въпроси, само въпросът е да се изгледа 2-3 пъти, за да може да се хване всеки един детайл. Да. И аз си ги записвам. Дори записвам се и сега, че ще ти го изпратя, за да не го забравя. И оттам ще разбереш. Другото нещо, Банка, ако можеш ти да дадеш накратко, така на бързичко, нахвърлено един общ брифинг на платформата, нали, макар че аз не виждам нещо, което да е толкова трудно да го разбера, просто вече за течение на времето самия процес, как работи и така нататък. Ами ето я платформата. Вижда се, нали? Да. Тя няма нищо сложно. По-скоро идеята е да се разходим през нея, да видим функционалностите и откъде какво се получава и как става. Нали, тия полета няма да ти ги обяснявам, пределно прости са и ясни са, особено за човек, който работи в тази сфера. iDecide е една помощна платформа, която е включена в нашия дашборд, която тук има туториали, точно да разбереш кое как работи по нея, която ни дава възможност да добавяме контакти. Хора, на които да изпращаме онлайн презентация. Презентация, която им показва възможностите, които дава вебинара като цяло. И ти получаваш информация на имейл или на съобщение, както си избрал, в кой момент човека е отворил линка, започнал да гледа, докъде е стигнал, примерно, ето тук изгледали се и накрая решението е, нали, че иска да се присъедини. Други не стигат до края, на някой все още не съм я изпратил. Нали, от тук си водиш отчет, какво става и е много удобно и лесно, защото тя е интерактивна. Помага на човека, който я гледа, да види точно това, което го интересува. Да не го спанят с информация, която тебе въобще не те интересува, както на нормална презентация трябва да седиш да изгледаш всичко до край. Начинът, по който става изпращането, е следния. Тук няма значение. Да избереш първо име. Чуквам името, аз вече съм го въвел, нали, от AdContact. Чуквам името, при положение, че нямам имейл, пише, че копирам линка. Next. Копирам го. Тук ми го дава. Тук имаш съобщение, което, нали, можеш да копираш цялото или само линка, в зависимост какво точно си му казал на човека. Ако си му обяснявал, нали, че му изпратиш презентация, интересна, важна за него, само пращаш линка, ако не е друго. Аз мисля, че това сега, освен ако Сита това не го знае, за него ще е полезно, защото аз мога да ти кажа, че съм доста добре запознат с тези работи, тъй като практически част от моята работа там, където работя, е да организирам вебинари, да съпортвам такива ивенти, нали, на живо. Също вебинари, които се записват, нали, аз съм като организатор в тях, нали. Аз ги организирам и хората, нали, те, които презентират, показват, нали, лекции, слайдове и така нататък. Така че ние работиме там с други платформи, като GoToMeeting, GoToWebinar, ако си чувал за тях. Те са нещо подобно като Zoom, може би. Точно така, като да. Zoom.
Да, със сигурност има различни. Идеята е тук в момента да си генерираш един акаунт с твой имейл и да си изпратиш презентацията, за да видиш, тя е около 10 минути общо цялата, откъде прекарва човека, има няколко различни варианта, да минеш през тях и да видиш каква информация получава. И да знаеш в кой момент най-правилно ще бъде да му изпратиш тази информация. От това нататък тия неща са само спомагателни, няма нищо сложно. iGo, но това ID сайт е уникална платформа от гледна точка на това, че той я гледа във време, когато той реши. Има си я на имейл или на месенджер, където си ме изпратил. И ти виждаш в реално време, когато той я гледа и какво прави и какво решава. Просто само ги моли да я изгледат до край, тъй като най-важната информация е накрая. А това е някаква конкретна презентация или просто нещо, което аз избера, нали? Това е презентацията за цялата идея на iBoomerang, за визията на iBoomerang. Къде е точно, как се казва тази презентация, къде да видя? Ето като си в дашборда, тук горе. Айде сайт. Горе. Виждам, да. Айде сайт. Чукваш и той ти се отваря този прозорец. И просто трябва да покана хора, нали? Ясно, да. Записваш името на човека само, просто за да знаеш, че си му е изпратил. Сега тук съм изпратил на той. Аз вчера запознах с него, обаче той все още не е гледал, защото пътува за Дубай днес. Но ги предупреждавам, че трябва да си отделят 15 минути на спокойствие, без дразнители, с цел да могат фокусирано да гледат, за да не изтърват. Това е резултата, резултата, където дава join, че вече се е включил, той как се включва, решава и оттам има линк, който да се включи. По принцип, да. Тая презентация е свързана с акаунта на всеки един от нас, след като е генерирана от нас. И той накрая директно може да се свържи. Директно има опция да се join. Ако спазва стъпките, директно да се включи, без да... знае си човека английски, без проблеми му обяснявам. Ясно, аз също притежавам това нещо. А само на английски ли? Или има, примерно, руски ме интересува, гръцки? Значи, има и други езици. Ето ги. От тук избираш на испански, френски, италиански. Това са всичките езици, които са. За момента, да. Аз като почнах в началото, бяха само испански и английски. Преди 9 месеца. Най-първото, където е само iBoomerang е английски, оттам нататък са френски, испански, италиански. Реално, че сега само английски. Постоянно добавят. На iGo, като чукнеш и тук, ти се отваря партньорския сайт, на който си виждаш полетата, в зависимост и с кой пакет си. Сега вие реално и двамата сте с бизнес класа. Даже ще ми е интересно да отворим, да видим в момента бизнес класа, кои полета вижда. Добре, чай да го направя това на моя компютър, да видим и как. Значи с твоето юзернейм Immortal и паролата, която си избрал, влизаш си в iBoomerang.com. Да, аз мисля, че съм още там, нали? Ако може, да го минимизирам. Просто натискам на iGo, така ли? Да. Аз мисля, че имаме тези хотел, круиз, cars, flights и homes. Тези петте са първите. Да. UX нямаш ли? Не, мисля, че няма UX. Ама нека да видя, аз на мен не ми се зарежда нещо в компютъра. Да го чакам, не мога да погледна, но мисля, че като станах бизнес, мисля, че така ги гледах. Макар, че аз по принцип имах 5 и сега пак са 5, не знам кое ми избяга в интересен, защото аз в началото имах
хотели, коли, flights, homes. И вместо Така, туризма, аз което още и едно аз виждам нещо. също е... Да, си. Аз това, което също виждам е хотели, круизи, коли, полети, homes, luxury residence. Това е всичко, така ли? Те homes. Да, значи. Значи вие не виждате останалите 5 полета. Кои са останалите 5, че да видим? Ето ги. UX, Marketplace, Activities, Lifestyle, Deposit. Което... Какво се заче, Ванка, това нещо? Това е за хора, които имат някакви имоти, просто да се включи тук. Да го преотдава, примерно да даде платформата, да го дава. Да, както Airbnb. Както Airbnb. Да. Ами, значи Wix по принцип са най-изгодните възможни варианти, които са. Те са обикновено за поне 7 дена, може и за повече. С самолетния билет или пак е само хотел това? Не, само хотел, но понеже е пакетно за определени периоди и седмици, тогава излиза по-изгодно. Няма значение къде. Фактически, този сайт, който е iGo в момента, е този membership сайта, в който ние имаме процент намаление от всички тези полети, почивки и така нататък, нали? Да, точно това. Колко е процента намалението? До 70%. 70%? До 70%, да. Това постоянен процент ли или той се сменя този процент? Точно това ще да кажа. Някой път всеки път са различни и не на всички оферти. Реално просто в зависимост от периода, в зависимост от много неща. Гледах една оферта, имаше 79%, даже не бяха 70, беше 79%. Точно той ще да кажа, някой път има и по-големи отстъпки, зависи. Различни, изключителни случаи са. Ето сега в случая зададох за периода от 12 януари до 19 януари на Малдивите. Като партньор най-високия процент е 47, понеже са подредени по най-голям процент. Има места, където някакъв път съм виждал само 4%. Но ето, говорим за 5 дена за 2 човека. 428 е стандартната цена, като тази цена не сравняват с най-ниската, която е в онлайн пространство. Сега тук в случая ще са еднакви цени, но ето тук има различни и те винаги вземат най-ниската, която е и спрямо ние дават процентна отстъпка. Искам друго да попитам. Примерно тези, които даваш, например, тези кодове, нали, даваш ги на някой да се регистрира. Как става тази регистрация? Как ги даваш тези кодове? Те се генерират, предполагам. Нали? Да, или ето сега ще ти покажа. И го изпращаш, нали? За да генерираш код, първо избираш от тук какъв код искаш да генерираш. Това стана от декември месец, тия двете ги добавиха. Тогава отпуснаха втората компания за шерното пътуване, като Uber. Иначе избираш iGo, тъй като той е за почивките. Говоря за индивидуален код в момента. Избираш името на човека, първо последно, телефон с кода на страната, която е, примерно 359 или който и да е, то му излиза директно флага и номера, имейл. От тук избираш продължителността на кода, колко време да е валиден. Аз избирам максимум 3 дена. Защото кому дадеш 90 дена, той го забравя тотално, някъде в имейла му остава. А така, хем ти си проверяваш, хем той докато и топал още знае за информацията. Избираш от тук и натискаш Generate Code. И то тук ти излизат 6 числа. Вече, ако той има имейл генериран, въведен тук,
натискаш Send с имейл и то отива. Но най-лесно е, ти можеш да му изпратиш тази информация, която аз ти изпратих за имейлите, на български, на английски. Да, добре. И всичко, което съм ти изпратил аз като начало, да го изпрати ти. И просто информативно. Вече ти дали точно този текст ще използваш, ти решаваш, аз съм го описал, нали, според мен е добър и работи. А пък вече всеки може да го усъвършенства. Аз единствено, Ванка, да добавя само за информация на нас. Значи, когато тия 3 дена изтекат и човека, който си му го дал клиента, не го използва, не го е... Той се връща обратно при теб. Той се връща обратно, да. Така че... Да. Да не те притеснява. И тук виждаш... Веднага се връща след дълното време. Всички кодове, на които си раздава. При мен са 9 страници вече. Ето. Ванка, можеш ли да видиш някой, от който си дал вече в системата? Възможно ли е да видиш някой от тези, които си раздал, дали е пътувал? По какъв начин някъде в тази табличка? Ще бъде възможно. Сега работят върху това. Казаха, че правят всичко възможно да го пуснат час по-скоро. Все още не можем, но ще има опция да го виждаме. И реално ще го видиш финансова в рамките на... За периода, кога е букнат. Фактически, те ако попитат, примерно, предложиш на някои кодове за намаление, ти просто фактически трябва да му изпратиш имейл, защото те хората ще попитат на коя страница, но това автоматично от имейла предполагам, че става ясно, нали? Препращането там на iBoomerang, след което те получават линк до iGo и вече активират акаунт с този код, който е изпратен, нали? Те каква отстъпка получават, нали, от цената? Всеки един клиент, на който сме изпратили такъв код от тук, получава до 35%. Или най-лесно начинът, по който можеш да го разбереш какво получава, е процента, който виждаш тук, 47-35, нали, твоя процент, го делиш на 2. Примерно, тук 34, 17% за този курорт ще вижда клиента. Ясно. Те не виждат и това Compare Public Prices, само ние го виждаме като партньори. Техният сайт, на който те влизат, тук, нашия members.iGoForless.com, техният е bookings.iGoForless.com. Но това нещо става, ти дори ако искаш, Значи процента беше до 35%, нали? До 35 е при тях, за нас е до 70. Като винаги има изключения. Аз за клиенти съм виждал и около 39-42 дори. Просто има такива моменти. Най-лесно, за да разбереш какво става, влез си е тук, напиши си твоите имена, напиши някакъв друг имейл, който ползваш, твой, генерирай си код и си го прати. Не го активирай, пусни го само за един ден. Хем ще видиш как тук става, че после се връща. Второ, ще видиш какъв имейл точно получаваш, каква информация е записана там. Просто това беше идеята, да минеш през сайта, да му проучиш функционалностите, за да си спокоен и да си наясно какво вижда човека, когато отиде при него. Значи тези, които ти виждам в твоето табло Pending Boomerangs, това са хората, които не са го активирали и на които си изпратил, които не са го активирали, така ли? Не, това са Pending Boomerangs, Active Links, реално хора, на които съм изпратил и те са активирани. И те са активирани. А защо го дам Pending тогава? Идея си няма. Защото, значи, при мен е както беше... Защото, виж, те са изпратени, но имат срок на валидност. И ако той не го активира, може и да се върне. Нали? Реално... Точно това ми беше идеята. Да, точно това е всъщност, наистина. Тези са изпратени, но не са активирани. Да, ти от тук виждаш, ако не е активиран, пише ново.
При положение, че е активиран, пише Yes. А активирането е само влизането на дадения човек на сайта, нали, създаване на акаунт там, имейл, парола. Това е. Не означава, че е поръчал пътуване. И никой не го задължава да го прави. Нали. Трябва това да е ясно. Да не си мислят, че са длъжни. Идеята е да се раздадат на хора, които имат желание и искат, а не на някой на сила, дето той дори не обича и да пътува. За да не е хвърляне такава в нищото. И добре, значи в крайна сметка, нали, това е много риторичен въпрос. Колко трябва да продължава, в смисъл, нали, като час на ден прекарано време, за да видиш евентуално някакви минимални резултати. Нали? Сега нека да ти покажа само тая група, за която ти казах, че едва ли не работи пасивно за нас. Активно работи, докато ние пасивно не сме тук. И сега ще те поканя там. Той си вярно да поканя всъщност. Няма значение си. Да, нека сега тази вечер, тази група, в която бяхме, тя е само за тези хора, които са, нали, members, тези, които имат membership, или има хора, които още не са започнали с това да се занимават? Сега на Zoom, където бяхме на обучението с тебе, е само за партньори, които са станали само партньори. За партньори, ясно, да. А преди това беше презентацията. Ние те добавихме днес в няколко групи, 2 групи всъщност, ти би трябвало да си влязал. Аз мисля, че в една успях да вляза, но не знам, вече не помня коя група, каква е. Защото аз партньорите със сигурност си влязал. Мисля, че с семинарите също те поканях и мисля, че също влезе, ама трябва да се провериш на двете места. Едната е партнер, тя е само за партньори, там долу се поздравяват тия, плюс се пускат някакви важни неща, информации. Семинарите са всякакви хора, реално можеш да каниш твои хора там просто чисто информативно, след като си споделил с тях за това. А тази група супер почивки, круизи, хотели, коли, апартаменти, нали, я създадох в началото аз, последствие решихме да работим с нея всички партньори, които сме, нали, в една организация. Или тук регулярно, всяка седмица пускаме по няколко оферти, които сме извадили от платформата, но ги вадим не от members, а от bookings. Защото да сме сигурни, че цените, които виждаме тук, са същите, които ще види нашия клиент, когато му изпратим бумеранг. И показваме, примерно за избрания период. Вече той като иска, може да влезе и да си разгледа, нали, собствената страница и да си намери какви почивки за където иска. И тук хората почват, като я видят, който му хареса, или реши, че цената го устройва, или иска да си я букне, или пък иска код просто да си търси други такова. И понеже тук идеята е следната. Не всеки да си прави такива групи. Някой решиха, че всеки трябва да си прави такива групи, които няма лошо, обаче става такова разводняване. Не всеки има времето, не всеки има способностите да борави дори с Фейсбук. За мен екипната работа, сплотеността, един ще пуска обява, друг ще прави видео, трети ще прави презентация, нещо друго. И когато постоянно има движение, постоянно има някой иска код, някой се интересува, някой постоянно има движение в групата, хората почват да са заинтригувани и да следят по-близо нещата. Или сега в случая тук имам вече 500 члена, над 500 са. Сега, някои повечето в началото аз съм ни поканил, защото те бяха мои приятели. Впоследствие, когато решихме да работим тъй с партньорите заедно, почнаха да се появяват
и други хора. Потом се намеря, ето тук, Пламен Кирилов е добавен от Тодорка Николова. При положение, че Пламен Кирилов или който и да е, попита, че иска код, тогава, ето, Десислава Димитрова, тук, нали, вижда се, когато го поканиш, горе пръсно. Тогава, той като поиска код, проверяваме човека, който е поискал код, кой го е поканил. И в зависимост от това, кой го е поканил, той му дава бумеранг. И по този начин това нещо заработва за всички. Няма нужда всеки да пуска обява, няма нужда всеки да ходи да говори с хора постоянно за това. Просто ти ги поканваш тук, те гледат, ако им харесва, влизат, ако им харесва, излизат, но системата работи и то доста силно. Ето, Цецо е наш партньор, бяха с приятелката си в Италия за Нова година и точно тук обясняват как са си го букнали, колко са спестили, как билетите им самолетните са излезли без пари и други неща. И всичко това помага на хората да се информират и да се приближават все повече и повече. Така че, сега ще те поканим. То няма никакво значение, ти си партньор вече всъщност. Кой ще те поканим? Въпросът е в последствие ти като си каниш хората, да го правиш от тук, за да може да се записва, че ти си ги поканил. От тук ги каниш, нали? И те, когато влязат, системата да пише, че ти си ги поканил. От там нататък, някои от тях може би директно да почнат да питат лично, но някои ще може да пишат тук, няма никакво значение. Спазваме на 100% това, когато някой пита и е твой човек. Това е много добра идея, която, нали, за която казваш, нали, всички в група да работят. Извинявай, ако тук в това, дето ми казваш, поканите членове, ако не го видиш от там, а от друго място записвали са пак кой го е поканил? Ами не знам от кое друго място имаш предвид. По принцип би трябвало от тук да бъде. Аз като си разглеждам Фейсбука, примерно, и като има някаква страничка, която ми е дошла от тази група, като с нормалния Фейсбук, аз моя си гледам, и като има примерно нещо, някаква публикация, която примерно си пуснал или някой го е пуснал, и като ми излезе отдолу ми дава invite people, ми дава моите хора, и аз обикновено оттам ги инвайтвам. Пак е същото е. Предполагам, предполагам, не влизам директно в групата оттам, ами може би към някоя публикация на това ми излиза така с иконките. Може да провериш човек, който си поканил по него начин, да видиш, че пак излиза твоето име. Щом ти го каниш някак си през Фейсбук, означава... Да, аз така си мисля, но просто защото аз не ги каня през това, както ти го показваш. Мисля, че пак е също. Мисля и аз, че е също пак. Но провери да си на 100% сигурен. Аз къде мога да го проверя това нещо? Значи влизаш и тук на членове. Така. И тук написваш името на члена, който искаш. Ага. Примерно пишем Сидер. И той е заето, добавено от мене. В случая ясно. Пишеш някой друг. Ето Диан Панотов, добавяне от тебе. Примерно както е, да. Значи, по същия начин, както него съм поканал, така съм поканал и други. Ясно. Да, значи така е. Същия механизъм, да. Ясно. И по този начин тая група работи и преди малко пак тук едни хора на Марина искаха код. Просто им записваме, че трябва да си изпрати ЕГН-то и имейл и телефон. А става ли без телефон, нали? Без телефон не става вече. По принцип, можеш да го направиш също, но трябва да генерираш по този начин кода. Идваш тук, избираш iGo
идваш на Групов и тук записваш името на кампанията. Примерно, дори можеш да запишеш името на човека, ако ще генерираш само един код, защото тук можеш да генерираш примерно 10 кода, 10 бройки, а то ще ти генерира само един код. Един вид с този код могат да се регистрират 10 различни акаунта, 10 различни човека. Така че от тук можеш, дори без имейл, без нищо, само избираш expiration date, номера, примерно 10 или 1, колкото искаш, и generate. И му го пращаш. Но, когато му го пращаш по този начин, трябва да му изпратиш ония имейл, който Сидер ще ти ги прати. Сега се свършим презентацията. Това кой имейл? Не можах да разбера. Сидер ще ти изпрати текста на имейла, който трябва да добавиш, когато изпращаш този код, за да може да му стане ясно точно стъпките, какво да направи новия човек, за да си отвори акаунт. Нещо друго? Другото, което беше е за самото дърво там, за разклоненията, как стават, нали, какво се получава там? Значи за него също ще разбереш от това учение, което ще изпратя сега на Едвин Хейнс. Твоя фокус в момента трябва да бъде върху това да използваме тия презентации, които прави Борислав. Все още. В понеделник ще ги правят други двама. Цецо е този, който от Милано, където бяха сега, с още един човек, Николай. И фокусът ти трябва да бъде да отвориме тия две позиции. Един вид, каниш хора на тия презентации да чуят цялата информация. И след презентацията ще се чуеш с тях и както с Сидер си оговорихте срещу с мен, в същия начин мога пак да се включа в удобен момент за всички и да разясня въпроси, някакви неща неясни, които имат. Евентуално за хора, които искат да станат партньори, нали? За това говорим. Ами ние не знаем дали те ще станат партньори или нещо. Просто хора, които биха искали да имат допълнителен доход, хора, които не им се ходи повече на работа, всякакви хора. Такива хора има, обаче най-важното е такива хора, които знаят какво искат. Това е много важно. Ами, за съжаление, когато искаме да намерим перла в някоя мида, ние не знаем коя е. И от 100 миди, винаги само в една има. 1% от мидите образуват перли. И когато имаме 100 миди, начина да намерим перлата е само един. Почваме и отваряме мидите една след друга. И когато отворим първата и видим, че няма перла, ние не затваряме и почваме да я търкаме по черупката и да й се молим до година да ни направи перличка и те да я гледам, защото тя вече знаем, че няма потенциал. Отваряме втора, трета, четвърта, те докато стигнем до перлата. И колкото по-бързо ги отваряме тия миди, толкова по-бързо ще имаме резултат. Така че от нас зависи какъв подход ще предприемем, но и това, което Борислав днеска паузира да ни покаже, Team Sales, което каза, че най-добрите резултати идват благодарение на броя презентации, показани на различни хора. Точно също, което сега дава в пример с тия миди. Нямаме право да преценяваме за никого, защото живеем в динамичен свят, постоянно се променят нещата и не знаем в кой момент. Извинявай, че те прекъсвам отново. Кажи добре за тази позиция, която е в ляво, нали? Ти казваш, че тя остава за доразвиване от персонално от човека към когото е, нали?
Да, това е страната, която, нали, ти правиш личен принос за общото с цел да стабилизираме системата, иначе ще стане небъгава. Как става това развиване на лявата страна? По същия начин, както и дясната ли? Да, единствено от тук от това кръгче, като чукнеш от My Profile, избираш позицията, след като имаш един човек персонално, който е свързан към твоя линк, от тук променяш на left. Аха, ясно, да. По този начин. Това евентуално, ако се погрешно се направи, можеш ли да го прехвърлиш, да го коригираш? Не, няма. Не можеш. Не може. В един момент, в който нещата ще тръгнат много сериозно и това ще стане, може би, до 2 години максимум, когато тази информация ще се е чували много хора и вече ще искат бума, когато почне да става на записването на хора, тогава ще трябва да чукнем и тук. И понеже ние няма да знаем кога, кой се включва. И просто към по-малко, към по-слабия как да се добавят. И те днес могат да се запишат 20 човека по 10 от всяка страна или там, различно, както е. Но към днешна дата може да си ги нареждаш ти. После вече няма към днешна дата оттам може да си ги нареждаш. Я пак кажи как ставаше това добавяне. Пак самите стъпки на това добавяне към лявата страна или дясната. Отиваш на акаунта, да. На акаунта, чукваш на My Profile и третото, Binary Placement. Binary Placement. След това избираш позицията и след това избираш и натискаш Save. Натискаш Save, то ти го изписва така Save и там. Добре, не, в смисъл такъв човек, искам да добавим определен човек. Какви са стъпките, за да стане това и той да го видим там, че присъства вече? След като той е добавен, зависи. Ако си му изпратил ID сайт, на края на презентацията само трябва да си чукне върху това Join и то го прехвърля към този сайт, откъдето ти вчера се вписа, директно с твоя линк. Ако не си му изпратил презентацията, както при тебе беше, ти се изпраща линк. В случая твоя линк е immortal.pomerang.com. Добре, как аз трябва да го генерирам този линк, за да мога да изпратя хора? Точно, това казвам. Това ти е най-важното, ти да тестваш, защото е тия въпроси, които в момента ги имаш, ако беше да минеш през сайта, сега щяхме да ти отговаряме на въпроси, които ти вече ще ти помогна да се изкачиш на следващата пала, този знанията си. Ясно, да. Остава 1 минута, докато приключи сесията. Просто ако прекъсне връзката, да знаете, че... Да, няма проблеми. Тогава какво утре за набързо? Сега, твоя фокус в момента е следния. Твоя фокус в момента трябва да е следния. Примерно, от твоя Фейсбук може да поканиш 20, 30, 40 човека, колкото искаш в групата. Те утре, като видят, ще влязат, ще се позаинтересуват, някой може да те пита каквото и какво става и ще му кажеш нов начин да харчиш по-малко пари за нещата, които до момента си купувал по-скъпо. Ама как, мащо? До вечера ще има презентация, ела там, аз съм отскоро, не искам да те подвеждам с нещо, което не го знам точно. Това ти е поканата и за интригуването на човека да присъства. Той като присъства, като чуеш, каже, окей, искам да съм клиент, не ще да плащам никъде нищо, искам да съм партньор, искам да печеля още. И до там. Ванка, правите ли запис на тая презентация, която почти всеки ден има, примерно Борислав, която я прави? Не се прави. Ма нямате ли идея, примерно, да се направи, примерно? Аз имам запис, мога да ви изпратя. Да, ще помоля, ако имаш за така с такива неща. Да, ще ви изпратя. Това е за сега фокуса на всички нови хора.